that. Okay. What's fine? Du бреду шоу в София. What's fine? Виж си предното огледало. Направихте ли? Искам някой... Вас, какво е това? Някой може да ми кажа, какво е това? София! Аз съм от България, никога нещо не сме виждали. Ама защо сядаш? Ти трябва да изтриеш това първо. О, майко мила. Доброто на всички! Коледа идва! Доброто на всички, добре дошли в Софията. 2 градуса. Ти шегуваш с мене? За деничко ли ти? Шегуваш ли за мене? Миличко! Отиваме към така нареченият немски базар. На немски как е тази дума? German. German Bazaar. И смятам да си вземем от всичко и да го оценим. Да се видим на German Bazaar. На German Bazaar. Ако не замръзнем. Да. За първа година е пътя един. Няма да се бутат хората, ми има един път, който е много по-добре. Това исках да кажа. Какво си харесва? Позначено променича. Добре, айде. Какво искаш? Много ми е трудно да реша. Добре, имаш 3 секунди. 1, 2... Ягода! Добре. Е, така се решава. Чао! Искаш ли да го държите се топлише? Да! Добре дошли на нашето тестване, ритване, оценяне на German Bazaar Foods. Yeah, that's right. Моля, донесете първото ястие. За тебе по-гадния вкус, за мен по-хубавия вкус. Това е. Изглежда по-там. Изглежда готино. Аз нямам търпение да хапам вече. Нямаше още по-хубаво. Може да я вече? Много хубаво. Бе, как се иде това нещо? Да, паш, това е козунак. Учето ми каза, че това е кумин. Аз мислех, че първо ще кажем, че изглеждат 10 от 10. Ти набрал си на вкуса, давай. Много е вкусно, но защо ми има вкус на канела? Не, ти си ли убърка? Я. Бортално е. Отвътре е много меко. Отвън покритието на захар е точното количество и моето има с малък акцент на канела. Което... Моето също. Ти какво си купиш там? Това е моето сошче. Да, моето е по-хубаво. 9,5 от 10. Кой е по-хубаво? 11 от 10. Не ли? Но много обичам кумичета. Добре, не сте за това, които са от София, отивайте и го взимайте това. Може ли първите две да са такива с питка, а другите две за тях да не са? Вътре съм ви сложила салфетки. Благодаря! Чао, лек ден! Чао, чао! Лек ден! Какво направи ти, бе, бейби? Май ще ядем. Бая? Борстен! Моля? Борстен! Така, колкото разбрахме от жената, извинявай. Това е люто. Да. Това не знам какво е, това не знам какво е и това не знам какво е. С кое почваш ти? С това. И ти? Не, аз ще почвам с това. Айде на здраве. Това е уникално. Това е хот-дог. Вкусни са.
Хлебчето е достатъчно меко, отвънка е хрупкаво. Месото е вкусно, не е типичният ви кремериш за 10 стотинки. Добре, ти усещаш ли разлика в кремериш? Да! Това е разликата? Аз не усещам. Има страшна разлика между тия двете. Здраве. Това усещам, че е различно вече. Това е най-вкусното и отделно е доста по-мазно. Аз не имам люти неща, така че това е окей. Това е 8 от 10, защото съм еднакви. Лютивото е 6 от 10, а другото по-мазното е 8 от 10. Не, то е 5 от 10. То как се нарича това? Раклет. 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 Да, аз просто не мога да казвам ръзо. Готов ли си за следващото? Да. Рекет. Рекет? Еми, не знам как се казваш. А мираше на крака, но ми изглежда много вкусно. Ако миризмата не беше така, наистина, ще съм много така. Просто миризмата и в колата, между другото. Има нещо в колата, което мирише, ала толкова гадно. Но... Аз се изкъпах. Наясно, аз се изкъпах. Просто нещо от храната наистина мирише гадно. Ще разберем какво е. Кашкавалени по принцеси. Да, цялата хартия е по кашкавал. Това не е хубав дизайн. Не е вкусно това, нали? Да, не е вкусно. Буквално за едно ядем принцеса с кашкавал. Ама кашкавал е странен. Това е червения хикс. Не. Бях толкова надъхан за това нещо. И това направо ме развали вкуса на всичко останало, честно. А колко струва това нещо? 6 лева. Едно такова? Или 5 лева беше? 2,5 от 10. Окей, следващото яйде. Заповядай. Кой ще ви чура? Аз ще ям. Поредна година. Да. Обожавам. Чао, Лика. Чао. Последното. За първи път миналата година пробвах. Това може би е малко нечестно, нали, че вече знам, че са били 10 от 10, но нека видим дали ще са на същото ниво, като миналата година. Да. Тоничко. Това е нещо толкова хубаво, толкова хрупкаво, толкова нежно и толкова необуздана сладост предоставя на вашите сетива. За мен ли говориш? Не само. Моля ви, умолявам ви, вземете си или се направете чурус. Може да гледате моето английско видео, което правя чурус. Okay. Самия вкус, именно тази хрупкавост. И просто... После се чувствате много време между другото. Това е... Да, после се чувствате като турба с лайн. Това е нещо, за което си заслужава да се чувствате по този начин, окей? Okay? Чуйте само. А? Имам въпрос. Твоя чурус, който ти направи на видео, същия вкус ли има като този? Да. Наистина? Да, просто моите бяха мини. Вау! Между другото, заповядайте за тези от вас, които искат. И също така, тези от вас, които ме харесало видеото, моля ви харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се, ще ви изключително благодарен. Помогнете ми да стигнем до 100 000 абонати. И за тези от вас, които харесват от моята нова колекция. И това е. Да. Може да напишете utdecoding.com и да си поръчате с 30% намаление от моя сайт. Имам и английски канал, за тези от вас, които искат още контент, там ще има. Но да, напишете ми какво мислите за Vlogmas. Той в английския канал е направил буквално също. Да, чурус. Тези вас по какво му говорят. Но интересно ми е какво, какви са впечатленията за сега от Vlogmas. Харесва ли ви? Да. Напишете ми долу в коментарите. Peace. А, вие още сте тука? Бе, защо просто не се абонирате, не видите английския ми канал и не гледате някои от видеята. Тези, които в момента излизат на екрана.